Добре, Дексени, ти работиш за себе си, но какво да правят хора, които имат кариера и семейство? Как се намаля умората и стреса тогава? Разбирам, не всеки може да си позволи да работи по 3-4 часа на ден, кариерата и кариерното развитие си изисква постоянен график и заетост. Но ето какво се прави в тази ситуация. На първо място, ние поглеждаме в каква система всъщност искате да се намирате. Не само като физически прояви, като еди каква си кариера, еди каква си кола, еди какво си ежедневие, но и като самото състояние, което мислите, че искате да изпитвате през своето ежедневие. Защото в пространството на системи има безкрайно количество на варианти как може да изглежда вашия живот. Въпросът е да изберете онази система, която да ви допада. Вече след това вие работите върху вашето отношение към различни ситуации и вашето състояние. Защото точно от това зависи колко стрес изпитвате във вашия живот и следователно колко енергия и наслада изпитвате във вашето ежедневие. На вас ви остава само да съответствате на избраната система и вече чак след това да преразглеждате графика, да анализирате вашето ежедневие, за да разберете къде ви предавате себе си и желаната реалност, която нямате в момента. Така че дори с много забързано ежедневие ти можеш да се чувстваш енергична и спокойна, ако прилагаш правилата на синергичните системи и живееш в съответствие на избраната система от теб. Следи съдържанието им, за да знаеш как да прилагаш енергичните системи на практика, за да създадеш онзи живот, който наистина заслужаваш.